гости, включили тазвършния турнир на Зерозът и Никола и спортния мой показ. Почти без нервите на турнира. Надявам се, всяко ден ще по-малко ще бъдат. Имам удоволствие да ви поставя нашите гости, които ще предадат призовите участници. Георги Бачваров, дългогодишен вратар, Черноморец Бургас, играчи на вратарите. Варо Стоянов, футбол майстор на Бургас и не само. Ян Петков, двамата се радва не само Бургас, а и цяла България. Краси Киров, наш партньор, наш спорт. Борис Борисов, тренер в школата на Свети Никола и един от малите свети, Марсин Малинов.
наградата за второ място на отбора на училище Костин Петканов ще връчи Ян Петков. Това е обявява за приключен. До нови срещи, нещо най-добро.